Годишните награди бяха раздадени на коледното парти на телевизията от програмния директор Ива Стоянова. Най-голямото отличие журналист на годината взе Яна Чинкова, която е водещ на новините и парламентарен репортер. Заедно с Петър Антонов, Чинкова се грижи зрителите да не пропускат най-интересните моменти от Народното събрание с рубриката «Парламентът на фокус». Оператор на годината стана Георги Чубански. Освен всекидневните новинарски репортажи, той снима няколко филма за телевизията, сред които «Приказка за Тунис» и да те повика силата, на разказван разказ за нестинарството. В спортния отдел беше отличена водещата Антоанета Илиева. Тони е известна с афинитета си към бойните изкуства и гимнастиката. Монтажист на годината е Борислав Добрев, който работи по предаванията Офанзива, Патарински лайф и Социална мрежа. Специалната награда грабнаха колегите от сайта Канал3.bg за бързата и успешна работа. Само за няколко години платформата стана една от най-популярните сред читателите. Топ-кореспондент на телевизията тази година стана Елена Танева от Бургас, която не пропуска да отрази най-важните събития от района. На партито на телевизията се състоя и премиерата на първия по рода си рап-клип, който с леко хумористична нотка представя Канал 3 в светлина, която зрителите не са виждали до този момент. Проектът е на операторите Николай Стоянов и Даниел Недялков. Видеото може да гледате тази вечер в YouTube канала на Даниел и сайта на Канал 3. Красиви дами, геят ни от ефира. Пуканки варим придружени с каса бира. Спортни новини, гимнастички украински. Лайфът тази вечер ще бъде с Патарински. Здравей, Яна! Пикантни подробности около мейкинга двамата оператори ще разкажат в следобедния блок Социална мрежа на 6 декември. Здравейте, мили дами, аз съм Дани Ел. Холивуд истории, криминални разговори.